детство мое. Детство мое реално и вълшебно, детство мое така си ми потребно. Че се мъча, се храня, обърна, бях на поръчка, при теб да се върна. Изобщо не се чувствам. Че държихме така скрия, пак се случи да вдигна олелия. Маски пеха, поръса филия, отлява че. Але оркестъра е голям. Вижте остава. Ай, още една кола влиза. Але голям оркестър. И отстава за горе. Увеличиха ги. Зимно. Ето, трябва да изподелиш да можеш да такова. Не бе, направо да ми излиза тука бе. Мара натърби бабара, Асен Госе. За домашно упражнение има Мара този ден да напише съчинение за рогатия лен. Но момичето заказва да ви кажа ли защо? Време, род, число не спазва. Бърка правописато. Беше Мара в планината, тича ли една Елен и го срещнал сърната в тиха в гора зелена. Той се скрил в гъста шума и сърната реко беше. Пише Мара, три гума, да не можеш да я спреш. Буквите обърква, цапа, вместо викна карусел. Тя написа совча капа в гората кара цар. Уж да каже план на пламък из широката гора. Мара пише план на пламък и гората изгоря. Уж да каже овците хванали едно мече. Мара пише овците хапнали едно момче. Ой. Уж да каже овците хванали едно момче. Мара пише овците хапнали едно момче. Смешна станала наша Мара, се слуша си правопис. Мара на добри попара, на зацапания си лист. Жив е той, жив е. Там на Балкана потъна във кърви лежи пъшка. Юнак с дълбока на гърди рана. Юнак в младост и в сила мъжка. 2 юни, дата на която свеждаме глави пред героизма и делото на великия поет и революционер Христо Ботев. Дълголетна традиция устояла през времето. Днес с почет и уважение се прекланяме пред повдига на безсмъртния Ботев и неговата храбра чета от 200 момчета, конеличили и целунали българската земя при град Козлодуй, тръгвайки по своя последен път към върха на Врачанския Балкан, вече близо век и половина. Огненото слово на легендарния революционер разгаря пламък в сърцата на поколение българи и ни напомня, що е дълг и що е родина. Ние носим Ботовото име, сън ни напомня, що е дълг и що е родина. Ние носим Ботовото име с гордост и с вяра
в България. Нека пазим земята на Ботев и да я уважаваме и никога да не забравяме колко славен народ сме били. Да помним Ботевите завети, да са ни пример и упование в трудни моменти, също като него са гордост и плам, да обичаме своето отечество. Нека да пазим идеалите на Ботев и героите на България, когато трябва да се знаят и помнят. Вечна памет на героите! Здравейте се. Танца служба. Колко си ми вземеш, замениш да ми го вземеш? Имам 10 лева. Ей, аз ще марш обара. Как